На фокуса е вице-президента на България Илияна Йотова. Здравейте! Здравейте! Добър ден на вас и на нашите зрители! Да започнем с нещо. Преди малко беше тук Християн Пендиков, пребит жестоко, защото се самоопределя като македонски българин. В същото време видях от последните дни, че македонската страна ще прави разследване за посещението на македонски деца и срещата им с българския президент и други държавни мъже, защото по думите им това било политическа злоупотреба с деца от страна на българските власти. Въпрос, който задавам днес и на другите си политически гости, но до там ли се докарахме? Кои? Българите. В никакъв случай тук упрека не може да бъде нито към българските институции, още по-малко пък към българските граждани. Впрочем, аз едва ли има какво да добавя от чисто емоционална гледна точка от разказа на това момче. Говоря за Пендиков, който оцеля, едва оцеля. Оцеля благодарение на грижите на българската държава. Ако не беше своевременно изпратената помощ, знаете, той беше докаран със самолет в България, беше лекуван дълго време. Получи българско гражданство. Сега живот и здраве есента ще бъде и български студент. Това е всеки случай, в който българската държава ще защити всички свои граждани. Да реагирате по другия въпрос. Изказванията на македонски официални лица по отношение на тия македонски деца, които са били тук и едва ли не са били използвани за политическа пропаганда. Да, определено. Още в понеделник подготвям едно писмо, което ще изпратя до Съвета на Европа. Знаете, това е по-голямата организация, в която членува и Република Северна Македония. Защото съм обещала и на себе си, и на нашите граждани, както и на нашите европейски партньори, че всеки подобен случай ще бъде изпращан сигнал там, където трябва, в европейските институции. Знаете, имате комисар по правата на човека, който много стриктно следи за тези неща, както и останалите европейски институции също ще бъдат уведомени. Какво ще кажете в това писмо? Какво искате да кажете на Съвета на Европа за този конкретен случай? Колко неща се нарушават от общата харта за правата на човека, хартата за правата на децата, как се злоупотребява с децата за много съмнителни политически цели. Тези деца не дойдоха за да се срещнат само с българските институции. Дойдоха заедно с българските деца да рисуват за мир, за разбирателство, за добросъседство. Това, което би трябвало да е в основата на нашите отношения. Но аз не съм изненадана. Не съм изненадана от това поведение, защото не са един и два случаите, провокациите. Спомняте си, български евродепутат не беше допуснат, държани с часове на границата, унизителното отношение. Всичко това, то е една поредица, която ние внимателно следим. И още веднъж повтарям и във вашето студио, че България няма да направи втората интернационална конференция, междуправителствена, която би трябвало да, с която трябва да започнат преговорите за Република Северна Македония. Няма да я направи. Не, няма. Ние всъщност още не сме видяли и текста за промяна в Конституцията, да не говорим, че не знаем каква ще бъде и неговата съдба. Кога бихте я направили? Кое? Такава среща. Не, казвам, че ние не сме видяли текста, който в тях Конституция трябва да бъде променен. Но за да бъде направена подобна среща, какво трябва да се случи? Може би да Първо уточнем. Трябва да видим какво ще пише в тяхната Конституция, как ще бъдат защитени правата на българите там. И след това да видим как ще бъдат изпълнявани двата протокола, които двете страни подписаха и в основата на договора с добросъседство. За да завършим тази тема, в момента вече е в македонския парламент промените в Конституцията. Смятате ли, че ще минат и българското малцинство ще бъде вписано благополучно наред с египетското? Първо искам да чуем как ще протече самото обсъждане на тези текстове, как сме наредени в една дълга редичка с много други заедници, както пише в тяхната Конституция. И второ ще видим как от тук нататък самата Република Северна Македония ще подреди своите приоритети, така че да защити от своя страна подписаните вече документи, пак казвам, за протоколите и договора за добросъседство. Това не са нови желания от страна на България, нито са нови аргументи, нито са нови предпоставки, както някой се опитва да ги изкаже. И колкото и декларации да има в различни парламенти в Европейския съюз, позицията на България е ясна. Тя е защитена от френското предложение. Добре, като казахме Конституция, да минем към българската Конституция. Днес Продължаваме промяната, Демократична България представиха проекта си за промени в Конституцията. Вероятно вече сте запозната с това, за което те настояват. 24 май, национален празник, от ГЕРБ казаха, това е наша идея.
разделянето на съдебния съвет на две, отпадане на служебните правителства. Тук ми е интересно да кажете какво мислите. Два мандата за кметове и така нататък. Само с едно условие, че не успях много задълбочено да ги погледна, но първи два коментара веднага ще направя. Първо, да, вие казвате, че политическа партия ГЕРБ казва, че това е нейно предложение. Последните дни, впрочем, има едно надпреварване, кой пръв е казал нещо и кой как го е защитил. Кой е бащата и кой е майката. Кой е бащата и кой е майката, но това в крайна сметка си остава въпрос на техните коалиционни взаимоотношения. В случай обаче нещо много по-важно и това са промените в основния закон на България и в българската конституция. Това днес, което успях да прочета и пресконференцията, която беше дадена, всъщност няма нищо ново. Тук нямаме новина. С много малки изключения. Може би най-вече този път наистина предложен промяна в националния празник и някакво предложение по отношение на служебните кабинети. Някак си днес, докато ги слушах, си дадох сметка, че някъде вече съм чувала подобни предложения и подобни коментари. Впрочем, днес с тази пресконференция ние станахме свидетели на опит или поне проекта за исторически компромис 2. Тоест, връщаме топката 7 години назад, в който пак от правосъдие за всеки бяха в основата, ако си спомняте, на едни 7 точки, които трябваше да доведат до промяна в съответни направления в българската конституция. Всъщност, това е техния проект с малко видоизменен, който днес беше оповестен. Не, в никакъв случай не е лошо. Просто казвам, че генезисът е този. На второ място, спомняте си тогава как беше постигнат този исторически компромис. Отново с голямата помощ на Движението за права и свободи. Впрочем, ако си спомняте тогава края на 2015-16 година, Движението за права и свободи вече стана водещата партия в промените в Конституцията и този исторически компромис. Намеката ли, че това е който беше постигнат проект на ДПС? Не, ДПС си имат свой проект, който вече е оповестен отдавна. Аз говоря за начина, по който ще бъде постигнат този исторически компромис. Мисля, че това не се крие обаче от страна на Продължаваме промяната. Не, просто се учудвам защо днес на тази пресконференция това беше представено само като тяхна идея, а пък на политическа партия ГЕРБ беше отредена роля, така малко поддържаща роля, като на резервното колело в някакъв механизъм. На тях им казаха, вие сте много добри да участвате, да подкрепите нашите предложения. Вие, ако искате, се занимавайте с инспектората, пишете текст за това и за това. Тоест, казаха им какво да правят. Според мен, когато говорим за промени в Конституцията, подходът трябва да бъде доста по-сериозен. Много сериозно обществено обсъждане от тук нататък. За мен е изключително важно да чуя думата на истинските експерти, конституционалисти в България. Това са много авторитетни хора, които могат да осмислят промените в Конституцията не като политика, а като цялостна философия, защото промяната в един текст води до промяна в много други текстове. Това е вид обществени отношения. Конкретно обаче за служебните правителства, защото това е, как да кажа, удар в президентската градина. Знаете ли, като прочетох днес едно от предложенията, защото знаете, че има различни варианти за служебно правителство, най-дефинитивният, който бях чула преди известно време, е да няма служебни правителства. Сега, като че ли една малко по-мека форма, така ли ви се първата струва? Ми реакция беше, че може би не е лошо предложение, защото ще избегнем рисковете от служебни министри, като Кирил Петков, като Асен Василев, които в крайна сметка, благодарение на служебните правителства, станаха политици. И бяха поддържани от президента Румен Радев. Няма никакво значение. В случая говорим за служебно правителство и за служебни министри. Казвате, това ще ги елиминира като вариант в рамките на шегата ли го казвате? В рамките на шегата и може би да спрем с експериментите. Пожелах си го. А що се отнася вече извън шегата, аз пак казвам, нека да чуем авторитетните мнения, защото действително много неща сме подложили на съмнение в тези 30 няколко години преход. Много неща сме играли различни стъпки, най-вече на тангото. И сме се връщали там, откъдето сме започвали. Нека да се отнесем наистина много сериозно към българската конституция. Корнелия Нинова призова и президента да извади своя проект за конституция. И сигурно на някакъв етап ще чуем думата и на президента. Смятате ли, че вие като вице-президент, смятате ли, че е важно и президентската институция да извади такъв проект за промени? Да, с една особена разлика от ролята на предишния президент, господин Плевнелиев, който в исторически компромис номер 1, просто с поведението си, с срещите, които проведе, с натиска, който каза, узакони този исторически компромис, в
Впрочем, в ущърб на едно доста по-сериозно първоначално предложение на тогавашния министър на правосъдието, господин Христо Иванов. Има ли неща, които корено се различават в този проект на президентската институция за промени в Конституция? Оставете това на господин президента. Когато реши и когато смята, че най-удачно, той ще каже онова, което е предлага и онова, с което би могъл да се съгласи. Но вие сте запозната, предполагам. Да не се съгласи. Да, разбира се, доста отдавна. Впрочем, част от хората, които днес излязоха на тази пресконференция, са работили и по проекта, за който е в президентската институция, защото ние сме правили такива консултации още преди, 3-4 години. Последен коментар на тази тема, 24 май, национален празник. Какво мислите за това? Не им вярвам. Не им вярвам, госпожо Крумова, на искреността, с която предлага 24 май. И да не стане така, Защо че... е безспорна дата. Абсолютно безспорна дата. И тя е дата за всеки българин. Дата, в която има няколко безспорни дати. Тя е венеца на тези безспорни дати. Въпрос е обаче, че не вярвам в искреността на аргументите, с които се предлага, защото аз 7 години с част от тези хора, които днес бях на пресконференция, включително и на днешния премьер-министър, господин Денков, в качество му на образователен министър, съм настоявала България да има своя културен институт, за да може да влияе с кирилицата, която носим. Затова, че това е азбука, която е спасена от България. Която днес пишат 300 милиона. Никой не обърна внимание на това. Впрочем, и за вашите зрители, може би, ще е любопитно да кажа, че ние сме единствената страна в Европейския съюз, която няма своя културен институт. Така че позволете ми да не вярвам в тези двойни стандарти. И като говорим за недоверието, като вице-президент на България, във война ли сте с управлението на страната? Аз призовавам малко по-спокойничко да употребяваме тази дума война. Още повече, когато знаем какво става на няколко стотин километра от нас. Неопределено не. Това е, как да кажа, една кампания срещу президента. Тоест кампания на сглобката срещу българския президент. Радикализира ли се президента, особено след посещението на Володимир Зеленски? Това е една от тезите. Аз не виждам някаква промяна в позицията на господин Радев. Позицията, която той изказа на откритата, не случайно повтарям, откритата среща с президента Зеленски, за разлика от закритата, която се проведе в Министерски съвет заедно с министър-председателя Денков и част от неговия екип. Тази позиция той излагал и извън България, и вътре в България. Впрочем, мисля, че и господин Зеленски не я чуваше за първи път. Но там той оттам не сподели нататък... за това, че Украйна настоява за тази война. Президента направи това едва нарожен. Затова ви питам дали има радикализиране. Като теза, знаете, че това е една от тезите, които конкретно са отправени като критика към българския президент. Вижте, ако ми позволите, нека да обърнем малко фокуса в предаването на фокус. И да не разглеждаме всяко едно изречение като пинг-понг. Казал някой нещо, другия казал нещо, не мисля, пак се връща и обратно. Не мисля, че го правим. Това са две тези в българското общество. Хайде да обърнем сега малко, точно защото са две тези в българското общество. Ние много дълго време чакахме редовен кабинет. Впрочем, може би бях един от хората от младсинството, който се радваше на това, че независимо от доста съмнителната коалиция, която в момента управлява, все пак това е редовен кабинет. Едно от нещата, които чаках в този редовен кабинет е логика и прозрачност в решенията и в поведението. Намирате ли я? Не, не я намирам. Защото няколко неща се очакваха. Стабилност на страната от гледна точка на вътрешна, икономическа, социална стабилност, борба с инфлацията. Върховенството на закона. В този смисъл не съм и толкова критична, както виждате днес по отношение на предложеното за Конституцията, защото все пак за мен това е някакво начало, при положение, че тъкмо направиха комисията в Народното събрание и тя се разтури след някой друг ден. Искам и тя да започне работа, да бъде окомплектована и действително пред очите на българските граждани да се проведе този дебат. Защото тук ще отворя една друга скоба. Тъкмо всички похвалихме закона на Крум Зарков за съдебната система, за главния прокурор, за това кой как може да
се занимава с делата на главния прокурор, с специален съдия, който трябва да стане изпълняващ длъжността прокурор и прочее. Дори бяхме похвалени. Това е всъщност единствената хвалба в доклада на Европейската комисия по отношение на върховенство на закона в България. Този закон беше единственото похвалено нещо. Само след няколко дни се внесе поправка, която на практика го обезмисля. Така че, вижте, затова казвам, че не ги намирам. А много бих искала да намеря и логиката, и прозрачността. И понеже попитахте за Украйна, не бягам от този въпрос. Да, искам това, което се искам, пак да го върна фокус там, защото смятам, че от отговора ви ще проличи действително дали е разделено българското общество на две или не. А вие скорошните социологически проучвания видяхте ли? Видях ги, да. Ами, очевидно, че има различни мнения. Само, че моя призив е нека да намалим, ако не в идеалния случай, да елиминираме тази гравитация и това непрекъсната конфронтация и противопоставяне и тази гравитация се надолу. Защото, както виждате, разделението в обществото до нищо добро не води. Да, но смятате ли, че президентската институция изпълнява ролята си на обединител? Да, определено. Определено. Както виждате, нагласите на хората са много, много еднозначни. А това, че някой иска да говори от името на присвоената демокрация, т.е. как я разбират някои наши колеги в други институции, ще има единение тогава, когато вие се съгласявате с това, което ние мислим. Не, напротив. Последно по тази. Ще има единение тогава, когато всеки си каже какво мисли и се намери общата консенсусна точка. Последно по тази тема, смятате ли, че Украйна настоява за тази война? Това беше действително теза, която разбуни духовете. Това, което знам, че за съжаление ситуацията от срещата на върха на 40 държави, които се присъединиха в военната база в Рамштайн, когато за първи път се обърна фокуса и се обърна, как да кажа, политиката по отношение на войната в Украйна, до сега не се е променила. За съжаление. Това ли беше отговор, защото аз не разбрах позицията ви? Ами, ако се върне малко назад и видим какво беше решено тогава на тази среща на върха, на който имаше и български представител, тогава за първи път започнахме да говорим за победата на Украйна в тази война. И никой до този момент не казва как това ще се случи. А истината е, че нито Русия, нито Украйна, нито Съединените американски щати, нито Европейския съюз говорят за мир. Даже сме на път да направим нещо много страшно, мира да стане синоним на лоша дума, на лошо понятие. Кажете ми, ако влезем отново в полето на вътрешната политика, вие как оценявате управлението и в началото на разговора подхванахте тази тема, управлява ли ДПС също, наред с управляващото мнозинство? Вървим по финал на разговора, така че ще прозвучи ли много провокативно, защото сме в края на разговора, ако ви кажа, че да, определено, но аз за разлика от други политици и други политически сили смятам, че е редно ДПС да си влезе нормално в една коалиция, а не да е просто в поддържащата роля. Крайна сметка, Движението за права и свободи... По този начин. Това е въпрос и на техен избор, крайна сметка, но Движението за права и свободи е нормална, центристка партия, представител на либералите в Европа. И ако тя поддържа тази политика, която в момента другата част от коалицията демонстрира и прави, ние впрочем не сме видяли още и управленската програма, дано да доживеем този момент, но ако те поддържат тази политика, защо да не влязат официално в коалицията? Аз не виждам нищо лошо, в крайна сметка това е нормално. Аз не знам, Магницки вече се превърна в нещо, което явно на никой не прави впечатление. На вас може би също не е направило. Направи ми тогава много силно впечатление, защото това беше драстична стъпка от страна на хората, които съставят един списък и там вкарват българи. Но, както виждате, в България всяко чудо е за три дни. Какво искате? И когато говорим, аз не случайно толкова отделих на историческия компромис, защото 7 години по-късно, благодарение на този исторически компромис от 2016 година, ние какво видяхме? Крайна сметка. Нахлуване в президентството, безконтролна власт на главния прокурор, а по този исторически документ стоят имената на същите тези партии, изключение на промяната. Е, малко като както си сменяме ризите, посменили имената. Вицепрезидента на България, Илияна Йотова, много ви благодаря за това гостуване. След малко в студиото влиза прекрасната Елдаси Брахимова.